Здравейте, вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Ето и темите днес. Могат ли родолюбивите филми да намерят място в учебните часове? Разговор в студиото с дългогодишния преподавател Бонка Ичкова. Обозначителни табели, които носят имената на видни български общественици, монтираха по улиците на Благоевград. Кариерните консултанти към Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград започнаха да провеждат срещи и дискусии с ученици. Достатъчно подготвени ли са младите хора за пазара на труда и за какви професии най-често мечтаят те? Коментар по темата от Надежда Радкова, кариерен консултант. Филмът «100 жери на вечността», заснет от БНТ Благоевград, беше представен в Благоевград и в Банско. Продукцията е част от поредица, финансирана по Националната стратегия за борба с наркотиците, а посланието е, че заветите на българската история не са забравени, щом живеят в съзнанието на поколения българи. По какъв начин тези филми биха могли да бъдат полезни на учениците, а и на учителите в образователния процес? За това ще разговаряме с дългогодишния преподавател от Благоевград, Бонка Ичкова. Здравейте, госпожо Ичкова. Имат ли място според вас подобни родолюбиви продукции в часовете? Къде могат да влязат те и по какъв начин ще бъдат полезни? Разбира се, аз имах удоволствието да присъствам на премиерата на филма и макар, че нашите поколения са добре запознати с цялата тази тематика, толкова вълнуващо ми подейства този филм, че ние просто бяхме със сълзи в очите. Мога да твърдя от дългогодишния си опит, че учениците много по-бързо възприемат и по-добре възприемат и много по-трайно в съзнанието, когато имат достъп до такъв материал. Има място в много часове, има място в обществените науки, история, свят и личност, в часа на класа. Не вярвам директор на образователна институция да може да откаже такова нещо, защото той е в полза на целия образователен процес. А децата няма къде да се докоснат до такъв материал, ако не е в училище. Едва ли в семействата много биха били заинтересовани, за да им покажат такова нещо. Аз не отричам хартияния носител в никакъв случай, но знам от собствената си практика, че когато се редува едното с другото, независимо какъв е продукта, дали наживо ще поканиш поет, режисьор или група, които са се заели да запознаят учениците по по-атрактивен начин с част от историята или с личности, които фигурират в този филм. Но във филма въздействието на децата е и визуално, и интервютата, и музиката, която е невероятна, и обработката е невероятна на Петю Кръстев. Така че съм абсолютно сигурна, че такъв продукт би трябвало да намери, разбира се, съобразено с възрастовата граница. Нали, деца, които все пак имат познания, защото на едни малки деца, те не биха го разбрали. А според вас, това ли е новия метод на преподаване? Всички тези нови технологии, филмови продукции, биха ли могли да възбудят допълнително интереса на учениците към случая историята? Ами, те не са нови технологии. Ние в училище, всички училища разполагат с мултимедии. Имат кабинети по-големи или зали с мултимедии. В почти всяка класна стая има мултимедия и ние много отдавна работим с такива материали. Аз, понеже съм дългогодишен преподавател по френски език, моите ученици от мен разбраха за велики френски актьори и кинопродукции, които те изобщо не познаваха и са били винаги толкова впечатлени. Това не е нещо ново, но може би новото е, че ние много насухо и само по повод празници, примерно 3 март или 24 май, ние, нашата гимназия, винаги сме имали уроци по родолюбие. Запознавали сме осмокласниците, колегите по история и ние като класни ръководители с историята на бивша Солунска, която се вписва изобщо в историята на много революционни. Гоце Делчев е бил преподавател в тази гимназия, Кузман Шапкарев и така нататък. Така че не е нещо ново, но може би
трябва да влезе в контакт самата на обществена телевизия с Министерството на образованието, за да не е работа на парче, а да се канонизират нещата, да са някакси по-регламентирани. Може би това би трябвало да стане. Не само с един филм, не само еднократно, а това да стане практика. Да, всъщност това е поредица от точно филми. Точно така. Ученици, учители и общественици от Благоевград и Банско вече изгледаха филма "100 жери на вечността". Как се възприе продукцията, какви емоции предизвика в зрителите и защо е важно повече подрастващи да се запознаят с филма? Вижте. Филмът "100 жери на вечността" ще бъде представен както пред ученици, така и пред техните родители. Идеята е чрез него младите хора да се възпитат в чувство на родолюбие и съхраняване на родовата памет. Да разберат, че историята е не само наука за миналото, а тя живее навсякъде около нас. Филма, който направихме "100 жери на вечността", показва кой оставя в историята. Остава в историята този, който живее пълноценно. Живее един прекрасен живот. Прекрасен имам в предвид, че се наслаждава на контакта със своето семейство, на контакта с приятелите, на работата си, на това, което върши. Независимо дали му се заплаща добре или не му се заплаща, той просто върши своята работа, за да е полезен на себе си, да усъвършенства себе си и да помага на хората около него. Важно за подрастващите е да изгледат филма, защото научавайки за делото на героите от миналото, запазват своята идентичност, смята председателят на Синдиката на българските учители Янка Такева. И за това тя е категорична, че продукцията трябва да намери място в учебните часове. Това е Z, Y, децата, които искат едновременно с много сетива да усетят живот. И точно това поколение иска да го види, да го усети, да го пипне, да го почувства от екрана на телевизията, от екрана на мултимедията, от екрана на лаптопа и в изложбената зала да го възприеме като художествена творба. Така че това е изключително важно. Това се запаметява по-лесно. Това е пътя за предаването на новото поколение на знанията, които са изключително важни и в образованието, и в живота, защото човек се учи цял живот. Аз мисля, че това трябва да бъдат уроците по история. Това трябва да бъдат уроците по литература. Вече има толкова добра техника и такива възможности, че детето може да участва. То да бъде пряк участник, а не един зрител на образованието. Да бъде участник в него. Тогава то ще го запомни. Така че за мен това трябва да бъде самият час, организацията на часа, а не както е сега, че те един преподавател преподава някакви данни и съответно детето трябва да ги запомни. Няма да ги запомни. Във филма българската история се представя по един различен и интригуващ начин, който привлича вниманието на младите хора. Така те не само разбират какви са били животът и делото на героите, но опознават и човешките им качества и трудните решения, които е трябвало да вземат. Сега, по време на дистанционно обучение, миналата година голяма част от учебния процес премина дистанционно. Тази година, за щастие, все още не. Да, и дано да е по-малко. Дано наистина да е по-малко това време. Но този вид филми и като цяло продукции, подходящо ли е според вас да се засили тяхното разпространение сред младите хора и учениците именно по това време, по време на дистанционно обучение, когато не са в клас? Не съм напълно съгласна, защото по време на дистанционно обучение децата са много по-малко мотивирани да възприемат каквото и да било. Те се умориха. Това не е, че младите много обичат да... Те седат на компютъра с друга цел, а не образователна. Според мен е много по-въздействащо ролята на такъв филм, когато имат присъствено обучение и когато общността е събрана и учителя може също да им поговори, да ги напътства, когато гледат филма, да им поговори или те биха могли да поемат инициативата да подготвят някаква презентация за друг участник в миналото, от историята на България, на нашия край в случая. Не мисля, че това трябва да се свързва с онлайн обучението. Не съм съгласна. Там може да... този филм, когато са всички,
класа или два класа. Може да предизвика дискусии. При онлайн обучението това ще липсва. Те отново няма да го възприемат така, както ако са със своите връстници. Или както бяха децата в залата 22 септември и го изгледаха със своя учител. Имам предвид, че присъстваха ученици от второ основно училище, вероятно в Банско е имало други ученици. Въздействието е различно. Да, така е наистина. Да. Много ви благодаря за съдействието и за участието в нашето предаване. Обозначителните табели, които носят имената на видни български общественици, монтираха по улиците на Благоевград. Целта е всяка улица в областния център с името на българска историческа личност да разказва за родната ни история и тези, които са я писали. Любопитни факти и личности от историята на България и Пиринска Македония, освен в музея, вече могат да се видят и по улиците на Благоевград. Табелите с информация са поставени в близост до знакови места в града. Много отдавна сме си говорили с различни общественици, че в Благоевград много хора не познават улиците. Какво представляват, на кой са кръстени, защо са кръстени по този начин. И така постепенно се роди идеята да направим едни малки табели, на които да напишем кой е представителя на съответната улица. Обозначителните табели носят имената на улицата, на която са поставени. На тях може да се намери изчерпателна информация за всяка личност, която те искат да опишат. Към момента те са монтирани на над 40 благоевградски улици, като се очаква да няма улица в града, на която няма подобна табела. Идеята и нейното реализиране е дело на екипа на Регионалния исторически музей в Благоевград, а финансирането идва от местната общинска администрация. Оказва се, че финансирането като стойност финансова не е чак толкова голямо, но ефектът е изключително приятен и добър. Хората в Благоевград приемат положително новите информационни табели. Идеята е добра, просто се надявам, че ще бъде запазено, тъй като сме виждали подобни идеи много пъти осъществени и после забравят времето хората и общината за тях и пънат в разруха. Много хубава информация и особено за младите хора, това е прекрасно, защото им дава сведения за героите. Текстът с имената на българските дейци е изписан директно върху плоча от специален метал. Изработката е направена така, че да може да издържи на метеорологичните условия и тези на времето. Кариерните консултанти към Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград започнаха да провеждат срещи и дискусии с ученици. Чрез нестандартни подходи специалистите запознават младите хора с особеностите на различни професии, а това би им помогнало да изберат бъдещата си работа. Затова достатъчно подготвени ли са учениците за пазара на труда и какви професии най-често мечтаят да имат те, ще разговаряме с Надежда Радкова, която е кариерен консултант. Здравейте! Здравейте! Какви начини и методи използвате за представянето на различните професии по време на тези консултации с младите хора на Благоевград? Работим по доста различен начин, тъй като обхващаме изцяло училищното образование от 1 до 12 клас, така че разбираемо с различните възрасти подхождаме по съвсем различен начин. Докато при най-малките идеята наистина е да поговорим, да осмислят за труда като ценност, да се запознаят с някои по-популярни професии, с тяхното порастване, да могат да навлизат повече и повече в света на професиите, след това да се обърнат към себе си също е много важно, да открият кои са те, какви са техните интереси, кои са техните силни и слаби страни, какви качества притежават, какви умения имат, какви могат да развият тепърва по време на своето училищно образование. След това партнираме при това да ги научим как правилно се взема решение. Много важно е да бъдат подкрепени на всяка стъпка на избор на следващата степен на образование или след това при прехода към пазара на труда, те да знаят достатъчно подготвено и информирано как да направят този избор, за да не е грешен и да не се плъзнем по съблазнта на това да направим лесно решение, което след това да ни струва най-малкото загубени години в живота.
и много, много партнираме наистина в осъществяването на този преход. А екипът ни всъщност посети едно обучение на кариерни консултанти към Центъра за личностно и творческо развитие на децата на Благоевград с ученици от трети клас. За какви професии мечтаят децата, вижте в репортажа. Водещото в дейността на служителите от кариерния център в Благоевград е да запознаят децата с различните професии, както и да разкажат за възможностите за бъдещата им професионална реализация. Още в първи клас, дори в изучаването, нали, на учебният предмет «Околен свят», имаме такава тема – професии. Но да кажем, в първи клас изучаваме тези професии, които са по-известни, като лекар, полицай, учител, а вече в по-горните класове започваме и по-така обстойно и подробно да се запознаваме и с други професии. Затова днес проведохме и този час – видове професии. Чрез забавни игри и кръстословици – лекторите целят да насърчат децата в техните мечти, свързани с избора на бъдеща професия. Аз искам да стана футболист като порасна, защото това ми е най-голямата мечта и това обичам да правя. Искам да стана инженер, който създава роботи. Искам да стана такъв, защото много обичам да се занимавам с компютри и искам да създам някой робот като просто. Аз искам да стана природозащитничка. Това е моята мечта. Още от малка много обичам природата и много със семейството ми се разхождаме с нея. Когато се разхождаме много пъти, виждаме как различни хора замърсяват природата и това хич не ми харесва. Аз освен художник имам и няколко още професии, които искам, които бих искала да стана. Като готвач или фермер, защото са ми много интересни с цяло. Аз мечтая да стана историк, защото много харесвам миналото и често се опитвам да стигна до различни отговори. Защо се е случило определено събитие, какво е подтикнало хората да го направят. Аз искам да стана блогър, защото тази професия е много интересна и забавна. Защото ти снимаш видеоклипове и е много весело да се събираш с компания и да говорите за следващия ден какво ще снимате. Какво трябва да бъде най-добър един футболист? Ами, трябва да има търпение и да тренира всеки ден усилено, за да може да постигне мечтата си. Но трябва да знам английски задължително, за да мога да разбирам какво нали, пише на компютрите. Мисля, че трябва да разбирам и от математика. Не. Парите не е важно, най-важното в живота, а е най-важното е здравето. А парите са на второ място. Всеки един учител, независимо в какъв предмет влиза при тях, дава всичко от себе си, за да ги насърчава, за да могат да бъдат с мечтите им още по-смели и по-истински. Заниманията са изцяло съобразени с възрастовите интереси и познания на децата. Какво показват вашите наблюдения? Отговарят ли така, желаните професии от страна на учениците с реалните търсения и изисквания на пазара на труда? Има един момент. Учениците понякога искат по-популярни професии. Като във всичко и тук има нещо като мода. Често ги привличат професии, в които смятат, че могат да заемат по-престижни управленски позиции или им изглеждат лъскаво. Им се вижда, че упражняйки тая професия, те ще имат един висок стандарт на живот. От практиката си всъщност съм забелязала това, че много често не си дават сметка какво стои зад фасадата и не са достатъчно запознати с всички възможности. Тук се опитваме ние наистина да партнираме така, че
нещата да са им по-ясни и да знаят, когато се насочат в някаква посока, дали това е тяхната наистина. Дори вие самите, работейки в телевизията, предполагам, може да си дадете сметка, споменавайки пред ученик телевизия, те си представят водещ. И изобщо не си дават сметка за всички останали толкова много хора, които са ангажирани в целия процес. А пък това са ниши, които те могат да вземат. Така е наистина. И в тази връзка, възможно ли според вас това да се промени, ако по време на учебните процеси или в образователните програми влязат повече занятия, свързани с кариерно ориентиране? Има ли такава необходимост? Разбира се, че има необходимост. Кариерното ориентиране е процес, който продължава през целия живот и започва от съвсем ранна възраст. Колкото повече учениците се занимават, докато все още са в училище, толкова по-наясно ще са със себе си, когато станат възрастни, толкова повече капацитет ще са насъбрали, толкова повече арсенал ще имат в себе си, заставайки на пазара на труда, така че много по-ясно и категорично могат да намерят своето място и успешна реализация, така че да правят нещо, което ще им е истинско удоволствие и те знаят, че го искат, а не са попаднали случайно там, че това е нещо, в което са добри и могат. И третото наистина важно нещо е да се следят тенденциите на пазара на труда и това, което към което са се насочили, да е нещо, към което ще има необходимост. Пазарът е доста динамичен, непрекъснато се раждат нови и нови професии, има такива, които загубват своята популярност и място. Живота последните 1-2 години много категорично ни го показа, така че ще трябва младите хора да са доста гъвкави. Така е, наистина. Все пак родителите също имат място и важно значение при избора на бъдещата професия на децата. Посъветвайте пък родителите как да реагират в такава ситуация, какви съвети да дадат на своите деца или да ги оставят изцяло те сами да решат. Нека подкрепят децата си в техния избор, да ги наблюдават и да виждат къде са силите им. Там е тяхното място. А пък ние сме на разположение на учителите и на родителите. За това сме, за да ги подкрепяме при вземането на тези решения и да можем да свършим така по-сериозна работа преди това, за да могат те сами да изберат правилно. Освен групови консултации, които правим по училищата, обучение и различни видове дейности, другата ни важна дейност е индивидуалните консултации, които са абсолютно безплатни за всеки, който би поискал, така че на разположение сме да ни търсят за това. Така че нека заповядат. Със сигурност тези консултации са много полезни, както за групите, така и индивидуалните консултации, най-вече за по-големите ученици, на които им предстои кандидатстване в университет и избиране на професия в най-скоро време. Благодаря ви много за вашето участие днес тук при нас. А темата за професионалното развитие продължаваме с разсъжденията на участниците в нашата рубрика «Малките мислители». За какви професии мечтаят децата и пред какви предизвикателства смятат, че ще се изправят те? Вижте! Или да се бия с драконите, като стане голям. Е, много ли дракони има? Ми само един трябва да се бия за една принцеса. Аз искам да стана принцеска. Аз полицайка. Не ти ли се струва, че е много трудно да си полицай, пък и си момиче? Е, не. Ама трябва да се нарича полицайка. И все пак ще гони крадеците, като открадат зато паричната на една жена. Ето. Я кажи, какво ще правиш ти, като станеш полицай? Ми, една на батко Венци и приятелка, тя също е полицайка. Как е ради? Какво работят принцесите? Знаете ли? Еми, те
там ще седят. Да, докато рицарите се бият с драконите, нали? Еми, да. Ама, коя принцеса ще спасят ваше куку? Коя принцеса? Ми, третата. Тебе. О, ти значи заради третата принцеса искаш да станеш рицар, не заради друго. Ми, да. Ама аз съм виждала истински полицай. А как изглеждат истинските полицаи? По-различни ли са от обикновените хора? Ами, да. Защото те носят синьо облекло и имат синя има кола, където седи в червено и синьо. Та много ли пари получават рицарите или не? Ами не, защото те се бият с драконите. И си имат корче, имат си щит, имат си меч. А принцесите имат ли заплати? Еми май. Получават заплата? Еми май. Големи ли заплати? Еми малко. Малко. Е толкова ли? Почти. Така завършва предаването Знание БГ от студиото в Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2.